Какво да сложите в багажа за болницата? Остават ви около 7 седмици преди да се срещнете с бебето си, но след 37-ма гестационна седмица плодът се счита за зрял и едва ли ще се нуждае от специални грижи, ако се роди на или след тази дата. Датата на термина е просто математика, така че бъдете готова и пригответе отрано багажа си за болницата. Поставете чантата на удобно за вас място или близо до входната врата. Дори ако планирате след раждането да се приберете почти веднага вкъщи, може все пак да се наложи да останете в болницата, така че сложете в чантата най-важните неща за всеки случай. Ето и някои от полезните вещи, които може да вземете със себе си. Туалетни принадлежности, включително паста и четка за зъби, сапун, пижама и чехли, сутиен за кърмене и изкуствени зърна, дамски превръзки за родилки, дрехи и памперси за бебето, енергийни закуски, книги и други занимания, свободни дрехи, полезно четиво, свързано с отглеждането на вашето дете. Добра идея би било да планирате маршрута си до болницата и да помислите как евентуално би се променил през часа пик. Организирайте разглеждане на крилото на болницата за родилки или родилния център, така че да знаете къде да отидете и какво да очаквате, когато настъпи важния момент.